повечето са предявяте пред варварския тим, Карашелия, но съдията от близката страна, Мегутив Пловдив. Бързо изпълнитът му за подаване обаче е пресечен от Николай Патаджиев. Нарушение за Спартак Варна. Тези начални 8 минути да видим отговора Локомотив Пловдив, който обаче няма да е и сега. Не игра с топката Людмил Николов. Нарушение срещу ситуация на Людмил Николов. Юрий Иванов. Ето още веднъж как изпусна топката Барович и тези греши, да видим какво ще стане сега. Таксон, много добро центриране, това е един много по-добро центриране на Таксон от Траксимора. Павлик Галибашич открива резултата в 20-та минута в полза на Локомотив Пловдив. Ето още веднъж как без Спартак Варна. Павлик Галибашич нямаше засада в този момент. Ало нататък да видим късно изпълнение за учена ситуация. Иванович е в наказателното поле. Миранда! Удар на Миранда и един на един. Той е с смените. Много добра за учена ситуация за Спартак Варна и Миранда с десния крак. Не остави никакви шансове на вратаря на белгийците Кирил Акалски. Така един на един резултатът е изравнен. Много бързо варненци успяха да се върнат в мача и трябва да отчетем. Все пак футболистите на Локомотив Пловдив. В този момент Даксон премина от ляво. Так Варна, след като отбеляза гола си Локомотив Пловдив за 1 на 0, варненци пак трябва да отбележим. Много трудно може, че да стигне левият защита. Точно на границата на наказателното поле, около линията, не беше достатъчна, за да не може Акалски да реагира. Получиха жълти картони през това по време и десния бек към Мечеджиев в акцията. Сам срещу него беше Венимир Иванович. Той си измъкна от искър. Показан червен картон в тази. Изключително интересен матч между Локомотив Пловдив и Спартак Варна. И сега за удар. Няколко рикошета. Продължава атаката. Найденов в наказателното поле. Центриране и топката минава на Сенцал. В полза на Спартак Варна. Фаул минаха в тази ситуация най-чисто. Много по-правилно ще се бъде с левия крак да се подходи към тази ситуация, защото Лич топката напуска от центарата на корона в аут. Локомотив Пловдив спечели по сега Вени Гиливанович, който дава. Нямаше да има засада, но и е дали баши с гола, няма гол, няма гол, има дигнат флаг за засада. Протести от страна на домакините. Да видим. Да видим сега фаул в полза на Спартак Варна, като него мира топката, иначе Стоян Георгиев беше осърмил Георгиев от чиста позиция, от малкото наказателно поле, не успя да вкара топката в вратата на домакините. Иначе страхотен пробив на Юрий Иванов, трябва да отчете на това. И той не е точен при изчисването на топката. Велимир Иванович сега, да видим какво ще прави Иванович. Хубаво подаване! Акалски се разбира в първи момент и после два футболисти на... Отново един от най-добрите придумакините. Със силен шут и изпраща напред. Срещу тима на Сливен, когато Дани Кики вкара в даденото води в победи с 2 на 1 Сливен. Днес се получава абсолютно същото. Отново Дани Кики вкарва поведен позиция.